Здрава е много специално, направено два лето съзнай, бързото ароди. А шестицата в частки окръг и село Галице, за неговата прекрасна съпруга Ванеса и двете безценни дъщерички Беатрис и Ани. За моите деца, за моите сърца, какво да ти кажа, злотни са. Моята жена единствена, няма такава на света. За моите деца, за моите сърца, те са ми живота, радостта. За тях ще се боря, те да са добре, за тях ще работя с двете си ръце. Никой не разчитах, за не стигна до тука, сам го постигнах. Никой не оставих съведена глава в живота и аз се усмихнах. Няма фамилия като нашата, няма какво да стори, наша е короната.